Планетата Земя е нашият дом. Дом на цялото човечество. Едно от нещата, без които човечеството не би просъществувало, са дърветата. Но в следствие на безогледното им унищожаване от човека, балансът в природата е сериозно нарушен. Чрез природните бедствия и болести, майката Земя ни предупреждава, че ние хората сме гости на тази планета, че с действията си предизвикваме беди с необратими последици. Да, зная, че много от вас ще си кажат: това го знам. Въпросът ми е: какво правите, за да промените това, така че да не страдаме всички ние? Ще ви кажа какво започнах да правя аз след болезнено жесток трус в семейството ми. Казвам се Ваня Иванова, на 43 години, от град Пазарджик. От 20 години работя като фризьор, който се гордее с професията си. Горда съм, защото съм различна. Имам свой стил на работа. Била съм на много обучения в България и в Европа. Имам поредица от участия в различни фестивали и събития. Работила съм с редици мои колеги, от които съм научила много, но съм дала и на тях от своите знания и умения. В продължение на 16 години съм организатор на различни благотворителни събития. Участник съм и също в различни обществено значими каузи. Но най-много се гордея с поставеният от мен световен рекорд на Гинес. 4 декември 2016 година. И до днес съм най-бързият фризьор в света, вписана в рекордите. 6 години по-късно рекордът ми все още не е подобрен. Горда съм. Сред динамиката на обикновеното ежедневие и поредицата събития, в които влагах не само идеите, енергията, силите, но и душата си, се почувствах уморена физически и психически. Казах си: край, стига, време е да спра. Няма да продължа по този начин. Всяко от моите действия до момента бе предопределено от едно предателство, на което аз отвръщах с добро. Преживях много изпитания и всяко следващо ми се струваше, че е краят. Но трудностите идват от хората и се преодоляват пак чрез хората. Благодаря на всички, които бяха с мен, а не срещу мен по пътя. Исках просто почивка. Но съдбата не се съгласи с мен. Остави ме да си почина няколко месеца и през есента на 2018 година отново ми поднесе поредното жестоко изпитание и болка. В тази ситуация са хиляди хора по света. В моето семейство жертвата на болестта бе татко. Малцина се справят с нея. Питате се коя е тя? Тя болестта превзела света. Рак. Каква почивка тогава, бе, хора? И ето, че се роди моята поредна и още по-значима мисия. Мисията да отправя чрез делата си послание за бъдещето на хората, на земята, на света. И ако бъда разбрана правилно, ако имам последователи, то има и надежда за всички ни. Когато болката пораждаше в съзнанието ми хиляди въпроси, все стигах до един и същи отговор, че смисълът е във вярата, надеждата и любовта. В здравето, без което не можем, но което можем да имаме само ако възстановим баланса в природата. Виждам своята роля като обединяващ, вдъхновяващ и мотивираща. Започнах работа с група деца, ново поколение, ново мислене, ново отношение към природата, за по-здрава среда на живеене. Всичко започна с мотото: най-хубавото се вижда със сърцето. Но проектът вече си има име – Сърце в зелено. Виждам, че пътя, по който вървя, е правилният.
Радвам се, че съмишлениците се увеличават. Умилявам се, когато се любувам на засадените от нас дървета, закупени с скромните ни средства от всички тези събития до сега. Чувствам прилив на сила, когато засаждаме нови и се грижим за тях. Дръвчета. И така вече 5 години. Разбира се, всичко това е факт, благодарение на многото хора, застанали с мене по този път и за подкрепата на администрацията в град Пазарджик. Днес на 21 април 2023 година имам прекрасната възможност проектът ми да прерасне в национален фестивал Сърце Вселено. Фестивал, който ще обедини хората на изкуството, фризьори, поети, гримьори, художници, музиканти, хората на спорта и на екологията, които ще изразят подкрепата си за моята кауза. Да възстановим хармонията в природата, за живот без болести. Състезателният дух, който ще покажат всички те, е необходим за промяната в мисленето и в битието ни. Затова днес истинските герои са те, тези, които повярваха и поеха по пътя към по-доброто бъдеще. Те са силата, която ще направи света по-добър. Те са и моята сила и вдъхновение. Това са нашите герои.